695 B-100 е най-екстремната, поне за сега, версия на Fiat 500, подготвена от Abarth. С този модел италианските тунинг майстори отбелязаха 50 годишнината от създаването на първия модел 695 от Карло Абарт. Собствената маса на автомобила е едва 997 кг. Това е постигнато с замяна на стандартните панели на вратите с по-тънки, с замяна на страничната стъкла с такива от поликарбонат, с монтирането на титанова клетка за безопасност на място на задната седалка и с замяна на серийните седалки отпред с суперлеки спортни корита, произведени от Sabelt. Задвижването става от 1,4 литров бензинов турбомотор с максимална мощност 190 конски сили. Abarth 695 B-100 е единственият по рода си шосеен модел, оборудван с секвенциална механична скоростна кутия. Ускоряването от 0 до 100 става за 5,9 секунди.